Пътуване. В зависимост от къде сте и ресурсите, с които разполагате, може да е толкова лесно, колкото да си извадите пропуски за европейските железници и да тръгнете из провинцията. Или да изградите гигантска ракета с фалическа форма, за да проникнете в космоса. Oh my god, it looks like a huge... Pecker! Oh yeah. От друга страна, може да бъде толкова трудно, колкото да си чужденец в страна, която е била отхвърлена като ненадежден чужденец от двама свои братовчеди. Може би трябва да работя върху собствената си ракета с фалическа форма. Но след като съм проникнал в космоса, как ще обясня на новите си междугалактически приятели, че това всъщност е бил по-лесният начин за пътуване? Как бихте обяснили паспортите на извънземен? Паспортите на извънземен? Нямам представа. Това е много готин въпрос. Извънземните вече са, вече са способни на междугалактически пътувания, нали? Така че когато те пристигнат на Земята, те ще трябва да свикнат с това, че ние имаме граници, които правят трансатлантическото пътуване малко по-сложно за някой от нас. Така че, например, ако извънземните кацнат в Зимбабве и как ще им обясните, че не могат да пътуват просто от Зимбабве до Швеция, ако те нямат един паспорт? Добре, това е много лесно. Първо, те биха гледали доста странно за това земно нещо, наречено паспорти. Като цяло в днешно време в глобалния свят все по-малко мисля, че трябва да има нужда от паспорти и трябва да са отворени границите, но пък това е средство за контрол и евентуално бих го обяснил на извънземните като земно средство за контрол на хората, къде се движат и как. Едно интересно включване е Пътеводител на галактическия стопаджия. Една страхотна книга и там точно е една много голяма сага между извънземни хора и да кажем, че има извънземни и да кажем, че те са гостоприемни и искат да се населят на Земята. Mm-hmm. Земята естествено знаем, че е само на хората, нали така? Mm-hmm. Но в един такъв хипотетичен сценарий, където съжителстват и хора извънземни, следователно ще има паспорти както за извънземните, така и за хората. Mm-hmm. Така, виждате човек като мен, горе-долу по-грозен, разбира се, който ще ви каже следното: брат, тук не мога без паспорт. Демек ще те питат откъде си и съответно, ако не им кажеш, пък и да им кажеш, може да те епитизират с някои много интересни думички, които не ми се е налагало скоро да казвам. Общо взето, накратко как ще разберат, трудно. Особено в България, защото тук всичко е така малко накриво. Това означава ли, че ако извънземни кацнат на Земята, самото ни понятие за паспорт и граници ще изчезне с пристигането им? Най-вероятно да, но към момента не съм виждал извънземни, освен всички българи. Но те тук са си местни, така че то и аз съм местен. Да, това е логиката, че не сме само ние. Аз лично се надявам да изчезнат, защото мисля, че създават, освен че създават някакво изкуствено чувство за ред, сигурност и общество, то създава доста голями предпоставки за контрол и манипулация над хората. И ограничения най-вече, но надявам се да дойдат извънземните и да кажат: какви са тези паспорти? Ще влезе ли България най-лесно в Шенген, ако България става първата държава, която се сприятелява с извънземните? България, Шенген, извънземни. Да. Дали ще влезе лесно? Сигурно.
То правителството иска да влизаме, значи ще влизаме в Шенген. Мисля, че ако България се сприятели с извънземните, мисля, че сме доста близки. Пак няма да е достатъчно за Шенген, но пък това не е нещо толкова важно. Шенген, това, че чакаш малко повече часове на границата и се бориш за едно пространство, което е изкуствено създадено от група хора или група държави, нали, и изведнъж ти казват, ти не можеш си в този Шенген, защото така и така не отговаряш на критериите. Ами аз искам ли да бъда? По-скоро не. Може би. Може би. Имаш ли по-добро решение, ако извънземните не... Ако приятелството с извънземните не е отговора за България? Сприятеляване трудно може да се нарече, по-скоро съжителство. Решението е хората, които управляват средствата, да се сетят, че колкото повече имат всички хора, толкова по-добре ще живеят всички. И това е основното нещо, което съм окей да се промени и се боря за това да се промени. А пък Шенген, той ще дойде от само себе си, ако това се промени. За България отговорът относно Шенген е много, много голям и много деликатен. Но той определено няма да бъде в отговор от сегашните ли политици. Колкото и грубо да звучи, но някъде истината е, че ще бъде добър отговор, когато видиме нов лидер, може би, който знае как правилно да кореспондира. Лидер или? Може и да не е точно извънземен. Какво наричаме извънземно? Нещо, което е извън земята и нещо, което не разбираме, нали така? В този случай нещо, което е извън земята. Което предполагам, не разбирам. Може ли да кажем обаче, че и идеите реално са малко така... Имат своя чар на нещо, което не можеш да си обясниш. Имам приятел, който има страхотна идея, която е иновативна. Нещо повече, нали? Виждали сме го този сценарий с Стив Джобс, Бил Гейтс, Джеф Безос. Все личности, които чрез техните идеи, сега ние като отвориме телефона и отваряме X, отваряме Amazon, от Microsoft се създават страшно много продукти. Но всичко това е било от идея. Идея, която първоначално е била неразбрана от хората, нали така? Може би не е задължително да бъде извънземно същество, но може да е извънземна идея. До известна степен границите изглеждат нищо повече от набор от произволни линии, които разказват мълчалива история за конфликтите, които твърдим, че сме оставили. Но в рамките на тези линии, ние също така съхраняваме нашите езици, нашите традиции, нашите култури, самите основи на нашата индивидуална и колективна идентичност. В свят, в който сме по-свързани от всякога, където не е необходимо да бъдем ограничавани от граници, за да разказваме историите си, където пътуванията отвъд собствената ни атмосфера продължават да се развиват. Кои сме ние без тези граници? Кои ще станем? Може да е необходима извънземна идея, за да разберем. До следващия път. Това беше Real Random. Така самите малки държави да не се разрастват. Аз не намирам почти никакви допирни точки. Като не сме известни, не сме в полезрението на всички скандали. Защо някой друг би искал да знае за тях? Wait, that's not a woodpecker. It looks like someone's... Private!